Пресли, ако ти дадат 1 милион лева, ще си подстрижеш ли косата? Брат, за 1 милион лева ще лапам пишка, брат. Ти се, що за въпрос е това? И аз бих лапал пишка за 1 милион. Човек, кой в чата не би лапал пишка за 1 милион? Дайте сериозно! Човек, ако някой дойде с едно куфърче с милионче и си свали гащите, ще бъдете като... Как се казваше она? Моля, как се казваше она много уродливата, клещавата, дето роди наскоро? Дава Фокс. Не, знам. Не знаеш Дава Фокс? Е, ти си... Някак си не се изненадвам. Само лъжици, лъжци. Естествено, че са лъжци. А това са хора, които никога не са изкарвали 1 милион. Те не знаят колко много пари са 1 милион. Такова, ако някой дойде и може да изкараш 1 милион инстантно, човек изкарваш 1 милион инстантно.